Здравейте, вие сте с България в 60 минути в сряда, 19 юни. Аз съм Деси Малинова и ще замествам Мариана Бекилска като водещ на предаването днес. Ето някои от темите ни до 6. Ученици протестират срещу ужасните условия в автобуси, с които пътуват всеки ден. Проверки в читалища заради нередности в използването на държавната субсидия. Все повече млади хора изпадат в така нареченото депресивно състояние и прибягват до употребата на медикаменти. Какво е мнението на специалистите по темата? Днес нашите екипи са в Слънчев бряг, в районите около Павликени и Карлово, в Благоевград, Бургас, София, Русе, Варна и Сливен. А наживо предават Зорница Илиева, Елеана Цанова, Силвия Русенова и Стоян Радев. Първо към Зорница и Елеана. Зори, здравей! Здравейте от Павликени. В 14 населени места на община Павликени има много сериозен проблем с водата. Хората са на режим. Представете си го в тези безбожни жеги, в тази горещина. Така че събрали сме с кметовете на населените места и ще разберем има ли решение от този сериозен проблем, на този сериозен проблем. И днес, Зори, представяш наистина доста сериозен проблем. Само след секунди ще научим за него. Елеана, здравей, към теб. Каква е твоята тема? Здравей, Деси, аз се намирам в Бургас. Сериозен е недостига на кадри в сектор хлебопроизводство. Какви са причините за това и въобще има ли решение на проблема? Разказваме ми след малко. Благодаря ти, Елеана, и на теб. Преди това обаче да видим един репортаж, който подготви Елеана Цанова. Кой протестира и защо? Ученици и родители от община Несебър се събраха на протест пред автогарата в курортния комплекс Слънчев бряг срещу качеството на предлаганите транспортни услуги. Гражданите твърдят, че автобусите, които пътуват от и до Бургас, са претъпкани. Често закъсняват и не им работят климатиците. Още за недоволството на пътниците и какво отговори една от фирмите превозвачи, разказва, както вече ви ги споменахме, Елеана Цанова и оператора Никола Генчев. Ученици и родители излязоха на протест на автогарата в Слънчев бряг заради неприемливи според тях услуги, които предлагат двете транспортни фирми, извършващи превоз на пътници между общините Бургас и Несебър. Рейсовете са с прозорци, които не могат да се отварят. Климатиците често гърмят или въобще няма такива в автобусите. Не се допуска превоз на правостоящи пътници в междуобщински, междуселищни и междуобластни линии при маршрут, който надвишава 30 км. Дори да не съм аз, всеки път има първостоящи, дори автобусите се пълнят до край, до вратите с пътници. Автобусите са затворени, запечатани, те са като консерви. Значи, може да се представите при над 30 градуса, какво е да пътуваш без климатик в абсолютно затворен автобус. Има случаи, където децата припадат, не само те, въобще и други пътници. Това се случва постоянно. Най-тежко ни е, когато сваляме припадналите си деца в супер лошо състояние от автобуса, от задух. Ние не можем да кажем точно кой номер, точно кой автобус е проблемен, защото те се случват непрекъснато. Нали? Може да ги отремонтират, но това са изключително стари автобуси. Жителите твърдят, че автобусите не спазват графика си на движение. Факта, че закъсняваме много често за училище и учителите не ни вярват, което това закъсняване се получава заради закъсняването на автобусите, всъщност. И факта, че автобусите понякога пътуват прекомерно много време. Има нужда от 3 автобуса. Понякога идва само един автобус. Половината деца остават по спирките. Не могат да стигнат до училище. Едната от частните транспортни фирми отказа коментар, но другия превозвач отговори. Автобусите са така произведени, че те нямат отваряеми прозорци. Ако не работи климатик, то е непригоден за ползване. Така че аз твърдя, че абсолютно всички автобуси, които се движат по направлението Бургас-Слънчев бряг, са с работещи климатици. Ние няма как да осигурим по-чести курсове, като се има предвид, че по нормативна уредба курсовете в междуселищно направление в областна транспортна схема трябва да бъдат на минимум 30 минути един от друг. Тук в Бургас, заради интензивността на потока, особено в активния летен сезон, курсовите са на 20 минути. От фирмата превозвач допълниха, че автобусите закъсняват заради ремонта на главния път за Сарафово, както и заради лошото състояние на пътя между Каблешково и Ахелой. Жителите са изпращали и жалби до институциите, но за сега няма резултат и не е ясно дали проблема им ще бъде решен.
Започваме с тревожна новина от Павликени. За поредно лято десетки населени места там са на воден драстичен режим. В 5 от селата положението е критично и те са на прага на бедствено положение. Има ли решение на проблема? Питаме сега Зорница Илиева и нейните събеседници. Зори, здравей! Вчера от Еленския бут, днес отиваме на съвсем друга тема. Разказвай! Да, за съжаление така е. В Елена откриват сезона път няма, а тук в този красив, хубав, плодороден регион няма вода. Искам да ви кажа изрично, че тук има доста фирми, които произвеждат най-красивите рози на цвят, нали така, кмете? Има зеленчуци, павликенските зеленчуци няма трави на себе си. Как цялата тая работа се случва без вода? Ето ви кмета на общината, събравя колегите си от населените места. Карайсен, Батак, Дъскот и град Бяла Черква. Това са населените места, където е най-сериозно положението. Особено ние сме запомнили в цяла България колегата ви от Карайсен, как и миналата година доста пъти ходихме и хората направо бяха, изнемогваха без вода. Как да обобщим проблема тая година? Проблемът е много сериозен и другите населени места са в трагично положение по отношение на водата. Просто не сме ги поканили кметовете тук да не правим по-голяма група. Но общината извърши много през изминалите мандати по подмяна на водопроводи. В момента също изработваме много проекти за 6 населени места за подмяна, няколко довеждащи водопровода. Пускаме в експлоатация на село Върбовка водоснабдяването. ВИК и Йовковци също за тяхна сметка започнаха частични подмяни. Но сега единствено възможната в най-спешен порядък мярка, която в рамките на 2-3 седмици трайно ще подобри ситуацията в 4 населени места, е отпускане на водни количества по напоителните канали на напоителни системи Клон Среден Дунав. Нещо, което го правихме. Които ще дойдат тази вода, да дойде от язовир Стамбулински, да, край Габрово, да, нали така? Да, и ще оруси дренажните полета, захранващи тези населени места. Но, случва се така, че ние ставаме арбитри между няколко институции. Кой закъснял със заявление, кой сбъркал една цифрова заявление, а в същото време водата се пуска на частните водноелектрически централи, част от водата директно се пуска в река Русица и стича към река Дунав, вместо тези канали да са пълни с вода, да оросяват тези полета и хората наистина да имат тази драгоценна течност. Тоест да кажем, че проблема да няма вода в 19 населени места на община Павликени, в 14, казахте 15, проблема е драстичен. Вода няма. Подмяна на стара ВИК мрежа почти е решен този проблем през годините с усилия. Разработени проекти са подменено. Но всъщност няма вода. Водата също се решава, ако дойде от язовир Александър Стамбулиски. Ето как влизате, да, в тая... Има изградена мрежа от канали. Да, вярно, последните години е позанемарена, поизоставена, но и миналата, да, и по-миналата година, да, вода стигна до тези села и те си решиха проблема. Казвам. Какво казват от напоителни системи? Това е отделно дружество. Почистени ли са, готови ли са да тече от там вода? Подават ли си на време документите, за да ви съдействат и хората да имат вода в чешми? Тук работа зависи от две министерства и от напоителни системи, които са към Министерството на земеделието и храните. Те са готови да пуснат вода след одобрени графици от Министерството на околна среда и водите, а там ги одобряват съобразно заявления от потребители, било то за поливане или за оросяване на дренажни полета, и това е един омагьосен кръг. Водата се изтича в реката, вместо да е в каналите. Каналите са готови да проведат тези водни количества. Направо, извинявайте, ще ви прекъсна и ще кажа от мое име, че това е цинично. Значи хората казват, ние вода газим, жадни стоим. Вижте, днес един репортаж направихме с колегите, които се разходиха в тези направо бедстващи села, и ще продължим с кметовете на населените места в общината. Вече седмица от чешмите на хората в село Карайсен не потича нито капка вода. С две деца съм. Просто нито да се измием, нито да... Абсолютно нищо. Просто не успяваме. Аз имам дете на 2 години, което се нуждае постоянно от вода. Много трудно. Много трудно. Нито мога да се измия ръцете, нито да се изкъпи човек, пък и вече за пиени. Се си купуваме до там в скутерчето ми, макар че съм инвалид. Проблемът се повтаря всяко лято, вече години наред. Ситуацията е бедствена за хората и всеки се опитва да се спаси както може. Купуваме от други села, от други градове, носим, мъкнем стоби, с кофи, с каквото намерим. Те имам
4 тъби хода тук долу на чешма до вечера, пак се връщам. Но все скачам от ката и тя вече на пресъхване. Като се дойде сина, тогава пълни на цистерна да поливам и доматито и пипера, но много е трудно. Хората казват, че търпението им отдавна е изчерпано и призовават държавата за помощ. Какво ще добавите, инженер Ирдунов, към това нещо? Ами нашите съграждани с основание са недоволни. Някои от тях все още има живи хора, които на времето са участвали в изграждането на тези канали с доброволен и безвъзмезден труд. И те, и техните родители, и негодуват как така нещо построено от тях не може да се използва. Изчакват се някакви заверки, някакви разрешителни. При все, че и ВиК дружество има готовност да заплати тези водни количества и пак не ни се отпуска. И пак 2 милиона кубика на месец за заявеното количество, 80... 200 хиляди от кубика. 200 хиляди от... Къде 2 милиона, къде 200 хиляди? Направо и аз много ми стана на мене ядосано. Така, кмета на Каресен, как се казвате и каква е ситуацията във вашето село? Здравейте, казвам със Стефан Николов. Ситуацията в Карайсен от 4 години насам лятно време е доста изострена. Карайсен имаше щастието да бъде първото село в общината с 2/3 подменен водопровод, но имахме нещастието да имаме лош водоизточник. В смисъл такъв лош с нисък дебит. Нашия водоизточник е построен в 60-те години на миналия век, след като първо е бил построен канала на напоителни системи. Съответно, канала на напоителни системи е вървял 6-7 месеца годишно. Имате ли обаче, че да остане време за другите ви колеги и на вас ли ще ви се реши проблема през напоителни системи, Александър Самболист? Абсолютно, има пряка зависимост. 100%, да. Вие на кое се обяхна, Батак? Съм на село Батак. Как е при вас, кмете, положението? Ебе, наистина ходим жадни. Водата не стига. Язовир Стамбулийски е жизненно важно за нас, в нашия регион. От 3-4 години ни го усещам и това. Едно обращение към Министерството от името на хората в Батак. Еми, всички медии търсим, за да може да има глас. Пуснете канала. Канала трябва да се пусне. Нищо да бъде емоционален, но крайно време беше това нещо. До кога да чакаме? Бюрокрация. Чакаме, кога да чакаме? Вода ни трябва. Хората с нас негативни станахме за тях, заради водата. Може ли да купим си нещо? Аз може да си го позволя това нещо. И да има вода, Александър Стамбулийски да е пълен, да не могат да пуснат вода за нас. Не могат да се разбират. Да се разбират? Ние сме виновни. Хората кой са виновни? Ние двете села сме около 2000 човека. 2000 човека чакат. Заложници. Да. Добавете ви. На кое село как се казва? Кмет на село Дъскот. При мен проблема е с довеждащия водопровод. Тласкателя е в доста лошо състояние. Общината е направила проект, но не стигат общински средства за финансиране на проекта, завършване. Отделно са вътрешната водопроводна мрежа. За която... Тоест, господин кмет е големия кмет, да кажем, че тук има да се доработи, да се дофинансира. Секунда, да. За Дъскот има проект на готовност и за довеждащ водопровод, и за подмяна на мрежата. Остава да търсим средства за финансиране и на някакви етапи да го разделим. Но и те ли са вързани за проблема с Александър Стамбулийски? Директно от канала не. Той минава далече от Дъскот. При тях проблеми са други. Друга драма. Други. И отиваме при вас в град Бяла Черква и във вашия... Да, Георги Терзиев. Кажете, при вас ли няма вода? Все още при нас режим нямаме. Но както се очертава нещата, тъй като миналата година кладенците започнаха да пресъхват, нашето водоснабдяване от 1921 година на 102 години. Водопровод на 102 години ли, кмет? Да. И с помощта на общината при 2 години се смени главния клон, но проблемът е в водата. Покрай нас минават канали, които не се използват за напояване и от това спада нивото и много се страхувам, че тази година се присъединя към останалите селища. И... Отивате натам с бързи крачки и вие гледате с надежда. Аз да ви кажа, колеги, съм ходила многократно на този язовир. Вода до хоризонта. Вода да искаш. Този язовир е наблизо и ние отправяме с тези мъже един призив от ефира на България в 60 минути. Дайте, разпишете по-бързо. Институциите да се разберат и да пуснат вода по тези канали.
Да. Това е нашата молба. Не правете хората заложници. Да кажем, вода е нужна на хората в Павликени. Да, вода е нужна на всички хора в България. Проблемите са навсякъде, но тук особено може да се реши бързо, лесно и ефтино. Каналите са гравитачни, няма да има енергийни разходи за напоителни системи. И вода има. Да, и да. Да, да. Благодаря, дано сме били полезни, дано ни гледат от Министерството на околната среда и водите, да се смилят над хората и да се разбързат с подписването и да си решат проблема. Ето това казват чрез нас хората в Павликени. И ние ще продължим, Зори, да го показваме и на всички кметове, на всички населени места, не само в района на Павликени, навсякъде, където има този проблем, независимо каква е системата, гравитачна или не, вода има и тя трябва да потече от чешмите на хората. Много ти благодаря. Община Карлово поиска Агенцията за държавна финансова инспекция да провери изразходването на публичните средства на 6 читалища. До исканата проверка се стигна след като звено вътрешен одит в местната администрация ревизира читалищата в Клисура и в селата Иганово, Розино, Куртово, Соколица и Каравелово. Там са установени различни по вид пропуски и нарушения. Репортаж сега на Станислава Христозова и оператора Цветан Цанков. Основно нередно за читалищата е, че средствата от държавната субсидия се изразходват единствено за заплати и отсъства активна дейност на самодейци. Установяват се и липси на документи как именно се изразходва субсидията. В Куртово това е, че няма самодейност, а имат финансови средства от субсидията и реално ние не видяхме разходооправдателни документи, финансовите ми отчети за какво се харчи тази субсидия. В Соколица от тази година има нов председател, който се е натъкнал на огромни проблеми, най-вече финансови, от предното ръководство на читалището в Иганово. Също тази година има нов председател. До 2024 година ние не намерихме никакъв документ. Читалището в Клисура има сключен безсрочен договор от 2007 година с фирма за съвместна дейност. Не са провеждани и задължителните отчетни събрания всяка година. А реално помещението, което се ползва, то е от години кафе оператив. След това се сключва анекс 10 години по-късно, в който анекс е записано, че срока за ползване на помещението е за неопределено време. Секретарят на читалището в Клисура коментира, че не се притеснява от извършената проверка, а по отношение на договор за наем заяви, че са проверявани и от окръжна прокуратура преди няколко години. Нарушения не бяха открити и преписката беше приключена с отказ да се образува досъдебно производство. Така че този договор е разнищван от самото основаване. Но нас ни интересува защо е безсрочен този договор. За да може във всеки един момент, която от страните желае, без да има поставен срок, да го прекрати. Председателят на читалището пък призна, че не знае как се изразходва субсидията и наистина липсва самодейност в културната институция. Четни събрания се правят по-скоро тогава, когато трябва да се избере ново читалищно настоятелство. И в Розино четвърта година не е проведено отчетно събрание. Библиотеката е в окаяно състояние и няма никаква самодейност. В момента едно, че много трудно се намират тези ръководители на състави. Друго, че не е като едно време някой да дойде без пари да води групи. Читалището в Каравелово не е представило нито един документ за 2024-та, нито кога са провеждани отчетни събрания. Дори от последното събрание, което е правено в края на 2023-та, с смяната на името на читалището, на нас не ни бяха дадени никакви документи, колко човека са присъствали, как са били уведомени. Председателят на културната институция в селото не отговори на нашите обаждания по здравословни причини, а секретарят отказа да коментира, защото все още не е получил протокол от извършената проверка. Документите от вътрешния одит на читалищата в района ще бъде предоставен на Агенцията за държавна финансова инспекция. Ето това е България в 60 минути. Показваме и добрия пример, и добрите практики. Затова ще продължим да ви показваме и всичко, което се прави в читалищата. Какви ли не читалища сме ви показвали, с колко много вековна история, но това е една друга тема. Продължаваме с една тревожна тенденция. Все повече млади хора изпадат в депресивни и тревожни състояния. Причините могат да бъдат различни. Преживяване на критична ситуация, загуба на близък човек, конфликти в семейството или пък турмоз в училище. Младежите често не признават, че се чувстват потиснати и прибягват до прием на медикаменти, с което само временно решават проблема. Аксения Ангелова разказва. Това е, че при мен не знам какъв беше проблема. Просто един ден станах и не може да функционирам право. Тоест, какво усещаше? Замайване, гадене,
пристъпи на така наречените пристъпи на паника, задушаване най-вече. Като излезеш навън, усещаш, в смисъл, едно такова прединфарктно състояние. Ще го наречем Георги. Той е един от многото млади хора, които са преминали или в момента преминават през така наречените депресивни и тревожни състояния. Броят им се увеличава всяка изминала година, като най-засегнати са хората между 20 и 25 годишна възраст. Георги ни разказва, че симптомите са се появили внезапно. Първо помислил, че причината е здравословен проблем. Едва след няколко месеца потърсил помощ при психиатър с желанието да приема медикаменти. Стигна до там и той вече ми списа на антидепресантите. Близо година и половина някъде ги ползвах. Не ми беше приятно да ги пия, защото аз не виждам реални подобрения. Притъпени емоции, някакси станах по-непокист, може би. Мисля, не ми пукаше за нищо, но проблемите, които има, си останаха. Според психолога доктор Десислава Безинска, приемът на антидепресанти не решава самия проблем, а само потушава симптомите, докато депресивното състояние се задълбочава. Но младите хора търсят бърз резултат. До голяма степен, защото някак си мисля, че са се научили да ползват нещо външно, т.е. локализацията на контрола да е някъде там отвън и да очакват едно магическо хапче, с което ще бъдат излекувани и нещата ще преминат. Най-добрата работа, разбира се, когато става въпрос за такива по-сериозни случаи, е между психолог и психиатър. Т.е. психиатъра предписва нещо, което моментно помага за симптома, за да се облегчи, но психолога помага за дълготрайното решение и съответно да не се появява в последствие отново този проблем. Често обаче младите хора не признават, че имат нужда от специализирана помощ, заради погрешното разбиране, че проблемът не трябва да излиза от вкъщи. В голямата си част те разчитат баба, мама да каже с какво да им стане по-спокойно, ако мога така да се изразя. Всеки медикамент е опасен да се приема на своя глава. Всяко нещо в големи количества може да доведе до пристрастяване с прекалено продължителен прием, ако той не е съобразен с психиатър. Специалистите предупреждават, че депресията е лечима, но ако не се лекува правилно, може да доведе до сериозни последствия. Опасна е, може да доведе включително до слагане на край на живота на човека. За съжаление, не винаги депресията е разпознаваема. Ако забележим наш близък да няма желание да излиза, да има така по-скоро по-черни мисли, да не обръща внимание, да не е тук и сега, да не се включва активно в разговорите, това са симптоми, които могат да ни подскажат, че човекът има проблем. При първи сигнали, че нещо не е наред, е важно да се разговаря с него и да се насърчи да се обърне към специалист. Подкрепата на семейство, близки приятели и колеги в такава ситуация е от особено значение. Бързата реакция може да спаси живот. Ето какво ще видим още до края на предаването. Украинските новини по БНТ стават на една година. Кой стои зад тях? Библиотеката в Русе предлага интересни летни занимания за децата. Аз обичам планината, събирам тумба, за да изкачим върх тумба. Подробностите след малко. Недостиг на работна ръка в хлебопроизводството. Според заетите в бранша, един от основните проблеми в сектора е липсата на квалифициран персонал. Защо професиите хлебар и сладкар се оказват непривлекателни за младите хора и ще остане ли хранително-вкусовата промишленост без кадри? Сега ще разберем наживо от Еляна Цанова. Еляна, здравей! Здравейте отново. Да, точно така. Наистина, както и ти каза, де си сериозен е проблема. От бранша изпитват така доста големи затруднения, когато трябва да назначат нови служители. Но на какво се дължи това, ще разберем от Димитър Людив, който е председател на Регионалния съюз на хлебопроизводителите и сладкарите. Здравейте! Здравейте! Господин Людиев, кажете ни, защо сектора изпитва остра нужда от така добре подготвени кадри? Ами, този проблем съществува от няколко години, може би от 5-6 години.
Основната причина е, че условията за труд в нашия бранш не са много подходящи. Най-големият проблем е нощният труд, който задължително трябва да се прилага при нас, иначе много трудно, няма как да бъде организирано производството на хляба. Как успявате обаче да компенсирате липсата на тези работници? Ами не е лесно. Който работодател или колега не е осъзнал, че в момента не ние избираме кадрите и служителите, а те избират нас, със сигурност не успява да се справя. Затова се конкурираме между нас и не само. Ние се конкурираме и с ресторантьорите, и с хотелиерите, с доста други браншови, за да можем да създадем по-добри условия, да предложим по-добро заплащане, за да привлечем и съответно и кадри за работа. Квалифициран персонал. Добре, нека сега пък и да видим и какво казват работещите в сектора. Ставаме рано, идваме, печем, за да може да има приясна закуска за клиентите. Съответно пък те стават, за да може да има закуска, която да се направи и да дойде до клиента. И сложно стига да желаеш да искаш да я научиш. Иначе на младите ни им се работи. Те искат повечко парички, пък за малко работа. Много трудоемка работа. Първото, което е ставане много рано сутранта. До някъде 1-2 часа, 3-4. Просто е неудобно работно време. Сега продължаваме разговора с господин Людиев. Кажете ни какви умения трябва да притежават работниците в пекарни, тези в сладкарството? Основно трябва да имат трудови навици. Имат ли трудови навици и всичко останало при нас се научава сравнително лесно. В рамките на месец могат да се придобият умения за производство на хляб, закуски и на по-специфични продукти. Така че не се изисква някакви умения, иска се желание и трудови навици. Казвате, работниците вече избират вас, а не вие тях. Кажете ни какви условия на труд търсят именно те, за да започнат работа при вас? Търсят първо възможности да се реализират. В смисъл възможности да им се предлагат по-интересни продукти, които да произвеждат. Търсят добри условия, в смисъл такъв да има зона за да се смисъл такива хигиенни филтри, в които не могат да се преобличат, да се поддържат чисто, искат да имат възможност да се хранят, да има столова в производството. Това все пак възможно ли е? Да, възможно ли е това? Възможно и всичко това нещо създава по-добри условия при хората. Искат да има климатици, лятото иска да има отоплено. И малко ми казахте, че основната ви конкуренция са така хотелиери, ресторантьори. Те сега наблюдаваме една интересна тенденция, че се внасят кадри от чужди държави, да речем от Киргизстан, Узбекистан. Вие обмислили ли сте тази идея? Ние не само сме я обмислили, ми я прилагаме. Много трудно приложима е при нас. В търговските обекти е невъзможно, понеже незнанието на език е голяма бариера. В производството става много трудно. По-лесно е с бившите социалистически държави, които говорят руски и при нас все още се намира някой говорещ на руски. Как се справят те с работата? Сравнително добре. А какво работното време? Казвате, работят и през нощта, други пък стават много рано. Работното време е регламентирано в Кодекса на труда и всеки трябва да го спазва. Вече служителите и работниците са запознати много добре и те си го искат. Така че който предлага извън тия граници на работното време, съответно няма да кандидатстват при него за работа. Тоест да разбираме, че те се работят по 8 часа на ден, без значение дали стават сутринта в 4 или започват работа в 12 вечерта. Не е само така. Има различни възможности. В Кодекса на труда са описани подробно и съответно всеки работодател се съобразява с тях и така се организира и работа. Кажете ни какво е заплащането в сектора хлебопроизводство, в сладкарство? Ами то е зависимост от натварването, но със сигурност е от 1200-1500 лева нагоре. За по-малка сума не мога да се намеря хора за работа.
Ние не се притесняваме от това, защото по този начин смисъл стандарта на живот в страната се вдига и ние сме длъжни да увеличаваме съответно заплатите, за да може хората да преживяват и да са доволни. Да, т.е. да разбираме, че младите ги отказва работното време, което е доста така специфично. Ами не всички. Не всички. Има хора, които предпочитат да работят нощно време, през деня да се почиват. Така че. И още една важна тема. Правителството реши да удължи до края на годината освобождаването на производството на хляб от ДДС. Ако това не се беше случило от 1 юли, щеше ли това да ви създаде на вас проблем? Това щеше да ми създаде огромен проблем, тъй като ние лятото работим с хотели, които работят сезонно. Те си продават пакетите март-април и съответно по средата на сезона е некоректно и невъзможно да им бъде променена цената. Наистина това щеше да бъде много голям проблем. Ние сме благодарни за това, че се удължи този период. Да, точно така. От 1 юли вече е факт. Благодаря ви много за този разговор. Ами дано проблема с недостига на кадри да бъде решен, защото в сектора хлебопроизводство и сладкарство съответно е най-масовото потребление. Безспорно. Така е, Елиана. И да си кажем и клишето, но то си е факт. Никой не е по-голям от хляба, така че самите работодатели е време да се замислят как по какъв начин да стимулират тези свои работници, така че да има кой да произвежда хляб и ние да има какво да сложим на масата като насъщния. Благодаря ти. Сега ви срещаме с част от екипа, който вече година подготвя новините на украински език по БНТ. Българска национална телевизия е единствената медия, която излъчва емисия както на украински, така и на турски език. Възможно за хората, които живеят в България, чийто майчин език не е българският, да бъдат приобщени и да са информирани. Анна Мария Георгиева ни среща сега с Мария Плачкова и Михаил Панайотов. Въпреки че имената им звучат чисто български, Мария Плачкова и Михаил Панайотов идват от Украина. Заварваме ги в студиото, където работят по поредната емисия новини. Година след премиерата им, двамата продължават да се вълнуват. Много ме радва, че от първите дни, когато започнаха новините на украински език, хората веднага ни пращаха мейли, пращаха ни писма, пращаха ни някакви снимки, рисунки с това как се радват, че има новини на украински език по българската национална телевизия. След една година научихме се да работим в условията на повече отговорност, прецизност и всяко едно събитие изискваше бърза реакция от екипа ни, от нашето студио, което работи за новините на украински в България. Опитвахме се по най-добрият начин да намерим фактите и да разказваме историята на тези хора, които живеят тук. Маша и Мишо, както ги наричаме ние в БНТ, обичат да прекарват свободното си време на открито, затова ги водим там. А сега нека да отидем към близкия парк, за да си довършим разговора. Като всички бесарабски българи, Маша и Мишо държат на корените си. Тя е родена в одеското село Чушмели, завършва украино-българска филология и международни отношения. В момента е редактор и водеща на новините на украински. България бях не един път, още от дете, обаче вече 2 години живея тук във връзка с войната. Заминах от Одеса, когато се започна войната. Първо бях при родителите малко на село, после реших, че време е вече нещо да правя и да идвам към България, защото в Одеса стана много опасно. Там преди това работих като журналист и водеща на предавания за българите в Украина, за културата на българите в Украина, традициите, разказвах за техния живот там. Той минава обучение за млади журналисти, организирано от Европейския парламент, преди да стане част от екипа на БНТ. Разказва с гордост историята на родното си село Колевча, Одеска област, основана през 1830 година от преселници от Шуменско. Нашите предци напуснаха Средните Балкани, не за да търсят лек живот, а българи да останат и да опазят своя род. И до ден днешен българите в Украина запазват своите традиции и култура. От малки години майчината родна реч е чух в моето семейство, в моята родина. В бащината къща първите думи научих, първите стъпки направих. В смисъл, това е една България, извън България, която живее с тази философия, с тези идеи, с тези мисли.
Нещо повече. Българският, който говорят Маша и Мишо, е съхранил образността и красотата на езика ни от едно време. По същия начин двамата са възприели и традициите ни. Като цяло, първите звуци на българската музика чух и от баща ми. Той играе на акордеон. От малки години в мащената къща научих първите стъпки на хорото. След това се преместих в Одеса. За голямо щастие България осигуряваше хореограф за неделно училище, което даваше възможност на млади българи в Украйна да учат българско, да учат си езика, културата, историята, традициите, географията, абсолютно всичко, което се отнася към България. В училище Миша участва и в младежки клуб Български сърца, където освоява до съвършенство стъпките на най-сложните нашенски хора. Създадахме с времето младежка организация Лига на младите българи, която обединяваше и събираше танцови състави, хора, различни млади хора, които търсят, искат да бъдат българи и да правят всичко, което ги прави българи. Мария и Михаил живеят и работят в България, но мислите им са при хората, които са оставили в Украйна, семейство, роднини, приятели, са студенти. Включително много се притеснявам и за моите родители, които са там, особено от миналото лято, когато активно са започнали да се бомбардират дунавските пристанища и те живеят много наблизо. Сега в момента имат режим на ток, защото Русия редовно обстрелва енергийната система и Украйна не може да захрани цялата си територия с енергия. Всеки ден се събуждам и мисля за тях. Всеки ден отварям социалните мрежи, виждам новините, виждам какво се случва. Прогонени от войната или останали в родината си, българите в Украйна силно вярват, че един ден отново ще могат да продължат живота си в мир, за да творят красота и да разказват добри новини. Вітаю, сьогодні, 19 червня, ви з новинами українською мовою на Болгарському національному телебаченні. Отправяме се сега към Русе. Регионалната библиотека Любен Каравелов в Русе предлага на децата забавни летни занимания от месец юни до месец август включително. Всяка седмица детският отдел организира ателиета по различни теми. Още подробности сега в репортажа на Роман Стушков и оператора Пламен Иванов. Тази седмица ателието е по изключително интересна тема – праистория. Аз знам, че динозаврите още съществуват, понеже крокодилите, гущерите, пилетата са произлезли от динозаврите. Първите умрели динозаври са дългограда, защото те ядат трева и са по-тежки и по-големи. Тези занимания са интересни, защото ни учат, когато правим неща за динозаври. А децата са подредили дори динопарк и знаят наименованията на различните динозаври. Днес, освен с оцветяване и изрязване, те се занимават и с изработване на амонити от глина. Мони с гордост ни показва своя модел. Идеята е всяка седмица да има занимания за деца, като зелено училище, но за няколко часа дневно, от 9.30 до 12.30, като всяка седмица темата е различна. Тази седмица сме на преисторическия свят, където минаваме през създаването на земята, живота и ще стигаме до преисторическите хора и днешни дни. Така, тази седмица завършва с рисунки от преисторическите хора, открити в различни пещери. Важно е тези събития да се случат в библиотеката, тъй като ние трябва да запазим тяхния интерес, да имат обич към това да четат и да използват различна литература, да използват своите знания и умения и да продължават да четат. Освен библиотекари, служителите са и квалифицирани педагози, което е важно за работата с децата. Много сме щастливи, че децата много им харесва при нас. Ние също много ги обичаме. И така, за да като един стимул за тях са нашите златни точки, които им даваме. Ето тук си лепят своите точки на баджовете. И това така много ги радва, защото края на седмицата броим точките и те много се забавляват. Заниманията и ателиетата продължават до август включително. А ето и част от предстоящата тематика.
Предстои през юли месец да има за космоса теми, за модата, за музиката и така нататък. Всяка седмица различно и забавно за децата. Освен че са сред уюта на книгите и детските кътчета, децата имат и подходящо климатизирана среда в летните жеги. И както обичаме да казваме, в България в 60 минути добрият пример е много важен, а и е заразителен, независимо дали е от преподаватели или е от учители, родители, от който иде. Да е добър и да е пример. За един такъв сега ще ви кажем. Многодетен баща от Варна организира поход за изкачване на връх Тумба, който е първенец на планина Черна гора и е висок 1129 метра. Галин Генчев е изкачил всичките 43 върха в България на всички планини. И сега е ред на последния от тях. Той иска да сподели този момент с колкото се може повече хора. И ако може, да ги запали по планинарството. Историята разказват Нивелина Няголова и операторът Михаил Горанов. Галин, въпреки че е морски човек, от 5 годишен е влюбен в планината. Тогава за първи път изкачва връх Снежанка със своите родители. Днес е научил и своите деца да обичат планината. На 10 години с майка ми и баща ми черни връх сме го качили, то в зимно време. Нали, което беше интересно, че черни връх беше първият връх и на всяко едно от четирите ми деца. Нали, така се получи просто. От разказа на Галин разбираме, че това не е обикновено хоби за него и той не просто колекционира върхове. Той вдишва планината, поглъща всяка гледка от високо, уважава ритъма, в който те въвлича и не на последно място и суровия характер. Тук сме на връх Радомир, 2029 метра на Норски снега. 6 май, Гергьов ден, 2021 година. Когато вървиш в планината, ти дишаш чист въздух. В планината има чиста вода. Хората в планината са с друга енергия. Нали? Това са много по-възвишени хора. С тях комуникацията е много по-лесна и по-добра. Семейството на Галин почти всеки месец е в планината. Ходят там за здраве, да презарядят батериите, а и да научат децата на дисциплина. Учат се също да пазят природата, да могат да разчитат на себе си и на това да са подготвени, защото в планината подготовката е решаваща. И точно заради децата и заради очарованието на българската планина, Галин организира поход за изкачването на връх Тумба в планината Черна гора. Кани всички, но най-вече семейства с деца, защото маршрутът е лек и е подходящ за хора без никакъв опит. Началният час е 11, а денят 21 юни. Пред Гигенски манастир е събитието. Това е в община Березник, Пернишка област. Върви се около 3 км в едната посока и още толкова в другата, но качването е по-малко от 200 метра. Планирам след това една много хубава изложба, отлично мои снимки. След изкачването на връх Тумба, Галин ще е изкачил всички върхове в България. И там горе ще организира дискусия на тема «Как да приобщим децата към планината». Походът е обявен в социалните мрежи и има пълна информация за програмата и маршрута. Ето за този добър пример ви говорих. След малко включваме на живо Силвия Русенова и Стоян Радев да чуем темите днес. Силви, първо към теб. Здравей, Деси! Намирам се на 306 метра над морска височина, откъдето виждаме Варна. Колко е красива, даже ще се отдръпна за малко, за да ви я покажа набързо и да ви кажа, че днес ще говорим за един предстоящ поход. Поход, който е 100 км и трябва да бъде изминат за 24 часа. Организиране от туристическо дружество Владислав Варничек. Сега вървят записванията, но след малко ще ви разкажем как ще протече този поход. И дали въобще е възможен. Благодаря ти, Стояне. Към теб и твоята тема днес. Здравейте, аз пък се намирам в един от каналите на Сливен, но не да го почистваме, а за да рисуваме, но подробности след малко. Благодаря ви и на двамата. България в 60 минути продължава след малко. Ето ни отново след рекламите България в 60 минути продължава. Български и румънски фолклорни ансамбли си дадоха среща в зала Арена Русе и сътвориха наистина зрелищен спектакъл за публиката. Танцорите от двете съседни страни показаха завидни умения и артистичност. Повече за този фолклорен празник сега от Виолета Никофорова и Пламен Андреев.
Първото по рода си надиграване на изпълнители от танцови формации от двата бряга на река Дунав е по идея на главния художествен ръководител на фолклорен танцов театър Найден Киров Русе, Богдан Донев. Споделя, че дълго търсил варианти как да се осъществи. Това надиграване е един, надявам се, даже съм уверен, един хубав концерт-спектакъл, който си дават среща, таланта и чара и обаянието на фолклора от двете страни на Дунава, Румъния и България. Танцорите от румънска страна са част от професионален танцов ансамбъл Конуна Карпати Лор в Букурещ. Безспорно сме заложили на наши образци, на наши нови произведения, като сме се помъчили да контрастираме на румънският ансамбъл, в който да стане действително една разнообразна програма, която да бъде добре приета от публиката, да е интересна. Една от мисиите на организаторите е зрителите да открият сходствата и различията в стъпките и фигурите на танците и фолклорните традиции, останали до наши дни. Популярни тяхни неща, те също са заложили от различни региони, като знаете там костюма е много пъстър, има и от граничната част с близо до Молдова, които са така доста по-характерни и по-специфични като темпоритъм и характер и музика и костюм естествено, с много сериозен оркестър. Концертът на надиграване в Русе, макар и първи по рода си, няма да остане единствен. Идеята е подобни събития да се организират между български и гръцки състави, а защо не и между български и турски или български и сръбски танцори. Еми така е, който си го може, си го може. Видяхте, който може танцува, който може пък прави пешеходен поход. Традиционният пешеходен поход, при това 100 км за 24 часа, ще се проведе на 21-22 юни, това е петък и събота, във Варна. Той се организира за 43-ти път от туристическото дружество Владислав Варненчик с подкрепата на община Варна. Походът събира любителите на природата и на дългите разходки, ама то наистина си е голяма дълга разходка. Силви, кажи ми, възможно ли е такава дълга разходка за 24 часа? Деси, щом за 43-ти път ще го правят, явно е възможно. Аз не съм участвала в този поход. До сега ще разберем повече за него и малко и за предистория да направим, заедно с председателя на туристическо дружество Владислав Варничек, Диан Дъскалов. Господин Дъскалов, всъщност 43 години се организира този поход. Да, туристическо дружество Владислав Варничек организира, ви казахте, за 43-ти път. Това е най-стария поход от такъв характер 100 км в България. И единствен, който се е запазил чисто туристическия характер. При нас няма спортен елемент, който ще стигне по-бързо. През тези години той е провеждан по три различни маршрута. Всичките са на територията на Варненски окръг. Като винаги крайната точка е в парк-музей Владислав Варничек на нашия патрон. Там любезни домакини винаги ни посрещат добре. Сега важните хора в това са водачите. При нас до сега е имало трима водачи, които са водили вече над 20 пъти. Генчо Спахиев, светла му памет, Марина Банос и новия водач Венцислав Стайчев. Искам само да кажа, преди да дам думата на те са главните лица, водача и спасителя, че всъщност в нашия поход той вече от няколко години е в Националния туристически календар на Българския туристически съюз. Вземали са участие от всички туристически дружества във Варна, това е ясно. Много гости от страната и сме имали участие от Япония, Русия и Англия. Чака толкова вярно. Далечни държави. Сега, ми сега, нека да дам думата сега и на водача Венци Стайчев. Водача и спасителя, но това не е морски спасител, е горски спасител. Планински, да, се казва. Планински спасител. Добре, кажете ми, труден ли е този маршрут? За кого е този маршрут? Кой може да се включи? Какво ще препоръчате? Човек трябва да е имал предварителна подготовка някаква, да е спортувал нещо. И движим се понеже с 5 км в час. Имаме 20 часа ходене и общо 4 часа почивки. Кога идва умората? Ранната сутрин,
преди развиделяване тогава. Тогава се усеща умората, да, сигурно като... на някой им се доспива. Като светни слънцето, вече всичко си идва на мястото и така. Добре, кажете ми, нека да включим и Върбан Петков, спасителя, планинския спасител. Този маршрут какво включва? Откъде си тръгва? Разбрахме, че стигате до парк Владислав Варненчик. Трасето, както разбрахте, е 100 км и началото е от края на квартал Виница. След това се потегля посока север към село Осеново, прави се завой на запад и се финишира в парк музей Владислав Варненчик. Защо тръгвате вечерта в 18 часа, а не рано сутринта? Защото лятото гледаме по-голямата част от съответно този поход да го изкараме при по-ниски температури, да го кажа. Да се щадим организма като цяло. Кажете сега, хората какво трябва да си носят като храна, като дрехи, какво трябва да знаят? Като храна сме предвидили, но все пак някои хора са със специални претенции, нали, със специални хранения, така че препоръчваме всеки да си носи, ако има някакви ограничения. През цялото трасе има автомобил, който съответно носи тяхния багаж и през приблизително 3 часа спираме на определени пунктове. Така че всеки може да си носи храна и задължително дъждобран, щеки, челник и шапка против слънце. Слънчеви очила, пожелане. Кажете, господин Стайчев, за обувките, защото имаше един поход, който беше Варна Балчик, имаше един човек, който беше с чисто нови обувки, тръгва на поход. Обувките трябва да са изпробвани задължително и да са леки. Няма нужда от обувки за висока планина, тежки. По-леки обувки, с грайфери обаче. И така, малко широки. И с два чифта чорапи. За да е удобно. Да няма пришки. Да няма пришки и при потенето на краката. Всъщност, храненето ще бъде доста удобно, господин Даскалов. Не знам думата удобно дали е най-удачната, но общо взето имаме добра организация. Така че ще има изненади. Ние не искаме всичко да казваме предварително. Дори последните години се позволяваме на обяда в една пица да ги почерпим, но това майче не трябваше да го кам предварително. Но ще и бъдете в столови. О, да. Ще бъде в двете училища. Аз всъщност да използвам повода да кажа, че, значи, че дружеството го организира всички това. Върбам, освен всичко е секретар, изпълнителен секретар на туристическото дружество. Организацията е много сериозна, но тя не става без помощта и мога да спомена някои от тези, които ни помагат. Нека да кажем само училищата. Значи, нека да почнем с община Варна. Не, вече го казахме. Така. Значи, това са основно училище Иван Вазов, село Кичево. Основно училище Свети Климент Охридски в Любен Каравелово, математическа гимназия и парк музея, който любезно ти науки, които ни посетят. Тези хора без всякото съдействие стават трудно организацията. И само да ви кажа накрая, какво получават всеки един, който успее да финишира този поход. Ето такава благодарствена грамота, похвална грамота, така че ще можете и така да се похвалите и на близките, и приятелите си. И такава тениска. И такава тениска. Силве, не знам за тениската и за грамотата, но аз ти предлагам една година да тренираме, до година да се включим в 44-то издание и където минаваме нашият екип, който се включи, да показваме красивите места, гледки и хората, които ще срещнем и техните истории. Благодаря ти за това включване. Ученици рисуват графити в коритото на река Асеновска, която се намира до скейтпарка в Сливен. Това е част от програмата на местната комисия за борба с противообществените прояви сред малолетните и непълнолетните. Тя е наречена изкуство срещу вандализъм. Преди това децата са научени на спецификите на работата с графити, както и изготвянето на проекта и, разбира се, неговата визия. Повече за тази инициатива ще разберем сега от Стоян Радев и оператора Иван Янев. Момчета, разказвайте и показвайте. Стояне, ти си. Да, отново здравейте. Да, изкуството срещу вандализма и не случайно децата са тук, за да рисуват по стените.
те правят някакъв много специален проект, но този специален проект сега ще ни разкажат малко повече всъщност ръководителите на проекта. Това е Лиляна Радева, секретар на Комисията за борба с противообществените прояви. Добър ден! Добър ден! И така, защо избрахте този момент? Как изкуството ще бори вандализма? Още повече, че това е улично арт изкуство, което понякога стига и до вандализъм. Идеята на всички наши програми е децата да припознават себе си в техните любими занимания и ние се стараем да им даваме терен, на който те да възпроизвеждат всичко това, което им харесва и в същото време след това и да го опазват. Както виждате и от другата страна, което беше началото на този проект, всичко е запазено, всичко стои в начина, в който те са го оставили. Надяваме се и от тук нататък да продължават само да творят и да пазят. Да, да кажем, че това е за втори път. Другата стена, от другата страна, в момента оператора Иван Янев ни показва това, което е нарисувано миналата година, нали така? Програмата «Изкуство срещу вандализъм» се реализира в Средно училище Константин Константинов вече трета година. Колегата, който я ръководи, Христо Георгиев, подготвя целогодишно децата, точно с цел накрая те да излязат и да се изявят по един малко по-нетрадиционен и нестандартен за тях начин. И това е всъщност финала на програмата, тъй като те се реализират в рамките на учебната година. Обаче, така като гледам, има още да рисуват. Господин Георгиев, сега към вас. Какво точно представлява това, което правят? Ами, името на проекта е Сливен Ривър, нали, на английски, понеже така работа. Така Сливен? Да. Но ние нямаме Сливен. Така. Имаме Асеновска. Асеновска река, но коритото на реката позволява този вид изкуство. И както колежката каза, за втора година осъществяваме този проект. На минувачите им харесва, на децата също. Нови и нови деца се включват в тази програма и както виждате има интерес. Проектът не е към своя край, има още какво да се прави, така че работа има за доста деца. За доста деца и за колко още време? Може би седмица, две? Идва и края на учебната година. Да. Те ще идват ли тук? Въпреки, че са завършили повечето деца, идват. Добре, а какво ги кара да дойдат? Предполагам, че не само това да рисуват, а може би и графитите като начин на изразяване, на себеизразяване. Ами, аз по принцип мисля, че за тях е нещо ново и е като предизвикателство да рисуват с спрей, с четка на голям формат. Това е нещо ново за тях и им е интересно. Включват се в тази дейност и не им омръзва. Хайде да кажем за подготовката обаче. Как ги подготвихте тези деца? Защото те не просто ползват спрейове, те ползват и виждам и четки, и валяци. Явно това също е част от момента на рисуване по стените. Да, рисуването на графити не е поставено в рамка да се рисува изцяло с спрейове. Може да се рисува с четки, с валяци, акрил, фасаген. Смесена техника като цяло. А самата подготовка, това го направихме на един етап в училище. Децата рисуваха проекти на лист. Някои вдъхновенията като персонажи в самата стена са именно там. И така малко по малко вдигахме формата А4, А3 и сега вече на стената в такъв по-голям мащаб. Сега аз малко съм се подготвил, за да разберем така някои от нещата. Так, това е визуално да се оприличи подпис. Ние так ли наблюдаваме в момента или нещо друго? Не, тагът по принцип е подписът на авторът, но той е малък надпис с спрей, който не е такъв обемен. По-скоро в момента наблюдаваме един от стиловите, който се нарича Wild Style. Wild Style? Да. Добре. А може ли да отидем към децата, да така да видим те как се чувстват? Здравейте! Здравейте. Какво правите в момента? Не рисуваме на стената. И как е да рисуваш на стената вместо на листа? Супер, супер. По-яко. Готино. Да. По-яко. Да. Така се науча от на лист хартия. Готино. Добре, вие така за в бъдеще искате ли да се развивате в това изкуство? Да. И какво бихте нарисували? Ами аз сега рисувам комикс. А комикс? Съм наблегнал на графитите. Графиците, добре. И какво има комикса? Какво изобразява твой комикс? Каква е историята? Ами историята е на едно момче, което отива на лагер, обаче от небето пада една звезда. От звездата идва още един герой. Набе, много и дълга. Сериозна работа. Как се казваш? Георги. Георги, добре. Георги, пожелавам ти успех.
тук, сега, продължавайте да работите, защото така времето напредва, пък може би ще трябва да се тръгвате след малко. И така, и при мен времето напредна и аз трябва да си ходя, така че оставяме художниците тук да рисуват и може и аз да се включа по някое време. Иван Янев задължително ще го направи. Стояне, много ми хареса. Не знам тези деца дали са гледали българския филм Баща ми бояджията, но със сигурност се разбират от графити и това го видях. Видях обаче там, че има едно водно конче. Надявам се и ти да се включиш малко, да го поуцветиш. Видя ли го там? Беше някъде начертано. Не, но... видях го, да, видях. Оператор ще го покаже. Ще няма проблем, така или част от време на време рисувам по нещо. Ето, искал, виждаш ли, ще си признаеш така, накрая. Така че може и да направя и аз нещо тук. Ще ни покажеш и в най-скоро време точно това, което си нарисувал. Благодаря ти. Благодаря ти още веднъж, Стояне. До края на работната седмица в телевизионното време на България 60 минути ще се излъчват срещите от Европейското първенство по футбол. Така че ще бъдем отново заедно идния понеделник, 24 юни. В студиото ще ви очаква Мариана Викилска, а аз ще си бъда в Благоевград. Отново в понеделник 5 без 5.